Това е най-обикновен столичен квартал. Можете да видите колко от сградите от апартаментите са изолирани. Можете да видите и колко от апартаментите имат климатици. Ниските енергийно ефективни домове са една от причините за енергийната бедност. Определението за енергийна бедност формулира, че всеки човек, след като заплати разумно енергийно потребление, остава под линията на бедност. Според различни данни, между 30 и 35% от населението попада в тази група. Жилището има проблеми, които допускат влага, образуване на мухъл и така нататък. Всичко това има много пряко влияние върху здравето на хората. Респираторни, сърдечно-съдови заболявания, увеличава разноските за здравеопазването, намалява работоспособността, например. Нашето усилие е да помогнем специално на уязвими групи жени. Разбира се, основният проблем е това, че жените са много по-ниско платени и съответно им е много по-трудно да поемат разход. Проектът ни за производство на топлоизолация от рециклиран текстил правим го, за да подобрим първо достъпността на този тип ремонти, които повишават енергийната ефективност на жилищата, тъй като ние ще произвеждаме материал, който е много по-евтин от конкурентните материали. Всякакви неща могат да правят доброволците, които да помогнат на жените. Такива обикновени простички неща, монтиране на климатици, почистване на филтри на климатици. Всичките жилища тук са по европейска програма. В най-студения месец сме платили 300 лева. При положение, че аз имам 4 климатика, които работеха, имам 2 бойлера. Така че мисля, че е много добре. Най-големият проблем е свързан с лятната енергийна бедност. Няма такива програми, които да финансират покупката на климатици за уязвимите групи. Това ще става все по-голям проблем на фона на глобалното затопляне и все по-честите горещи вълни. Аз мисля, че сме в началото на един процес, защото тепърва хората започнаха да говорят и да имат разбиране за това какво е енергийната бедност. Изчислено е, че с сегашните темпове на саниране ще са необходими 60 години, за да бъдат покрит целият жилищен фонд. Много е голяма нуждата за в бъдеще. Тоест политическа воля необходима, разбира се и средства.